Славия е по-различен от всичките отбори с това, че е най-стария клуб. И че Славия е създала някои други любими за вас клубове, за да има с кой да си играе. А другото, по-различно при Славия е, че опитваме се да седиме здраво на земята, не се изхвърляме, не правиме гръмки трансфери, не търсиме футболисти, играли в Манчестър, Челси и къде ли не другаде. И после се чудиме как да ги освобождаваме. Не си сменяте собствеността или треньорите? Ами, други отбори имам предвид. Собствеността не може да се смени, защото тя е на Славия. И вие добре знаете, че Славия и още един клуб в България са единствените клубове, които имат своя собственост и утре който и да е собственик, този клуб няма да отиде в забвение, защото има голямо богатство. Тоест няма да има някога Славия 1913. Тя и сега е Славия 1913. Да, предвид... Иска така, че няма да има 40, както осмиците и деветките. Да, няма да има. Със сигурност няма да има. Първо, защото ние не обичаме да се въртим, разбираш ли. Тук там ние сме си това, което сме и се стараеме да продължаваме така, както от създаването и до сега. Ли се поддържа и се издържа най-вече клуб като Славия, защото много често говорим за финанси. При вас как е положението? При нас положението е така, както е било от първия ден. Бориме се. Бориме се здраво. Но финансовата дисциплина при нас е много сериозна. Плащаме всички данъци до стотинка от момента, от който сме в клуба и ще продължаваме да ги плащаме. Не си позволяваме да имаме задължения. Не с години, не с месеци, даже и с дни. И аз смятам, че ако повече български отбори се съобразяват с финансовата дисциплина и децевика да се простират според чергата си, много по-добре ще бъде за българския футбол, защото няма да хвърляме стотици или милиони долари за бежанци и за по-жълти, по-черни, по-такива футболисти, които според мене само задръстват българското първенство. И най-важното, инвестирате в базата. Не мога да не ви попитам, със сигурност ли от началото на пролетта, от 16 или 17 февруари, започвате да играете на вашия стадион? Връщате ли се към корените? Ами, ако зависи от Славия, да. Това, което се изисква, подменихме изцяло затревените терени, сложихме осветление, подменихме изцяло изкуствените терени, и малките, и голямите. И горе-долу това са ни възможностите. Ние нямаме, нали, такива голями възможности като някои отбори. Не искам да споменавам имена. Деца вика, толкова ни е дълга чергата, толкова ще се завива. Господин Стефанов, като член на Изпълкома, не може там другите ви колеги да не си говорите за тези финанси и за това да има финансов ферплей, да го кажем, България? Отборите наистина се простира според чергите. Значи, знаеш ли, тая кучето си лая, кервана си върви. Той си говорите, но... Да, но всеки си прави както той смята за добре. Господин Стефанов, с привличането на доказани футболисти като Дарко Тасевски, като Ради Кирилов, първо да кажете, лесно ли се разбрахте с тези момчета? Смятате ли, че добавихте класа, нужната класа към състава на Славия? Да, убеден съм. Дали лесно сме се разбрали, ще ги питате после тях. И те ще ви кажат. Малко ги понабих първо, после така затворихме ги в едно мазе. Може би, защото кажат да. Двама от тримата са, така, да кажем, левскари, ако решите така да задам въпроса. Попълних още така левскарска кръв към Славия. Значи,
Ако говориш за малкия Боримиров и за Дарко, да. А Ради, не. А малкия Боримиров ни е преотстъпен. Все още нямаме тази чест. Виждам, Георги Петков сега минава с отбора, отиват на обяд, предполагам. Доколко ще го търпите да играе? И преди доколко години? Ами доколкото като играеме срещу вас, той заключва вратата. Е, тази година и двата отбора отпаднаха от купата, така че няма да има такъв мач. Ами, ако не за купата, ще има мач за първенството. След три кръга. Ми да. Е, къде? Обиден ли е Георги Петков, а и вие като президент на най-стария столичен клуб, поради факта, че бяхте, може би, сигурни, убедени, че той заслужава да стане номер едно, но на церемонията стана Кирил Десподов спечели. Вижте, аз... Вие и двамата така сте интелигентни момчета, добри журналисти. Седмица преди церемонията аз ви казах класирането, казах ви кой ще бъде млад футболист, ако си спомнят. Мисля, че не сбърках никъде. Казах кой ще е третия треньор, кой ще е първия, кой ще е втория, кой ще е третия. Значи това е, как да ти кажа, матч, който се е играл предварително. Кой го е играл този матч предварително? Венци Стефанов обича да нарича нещата с точните имена. Ами кой, значи, че Венци Стефанов е играл в другата половина или друг матч? Не, Венци Стефанов е играл в правилната половина. Никой журналист не е агитирал, с никой журналист не е говорил, на никой журналист не е купувал или убеждавал, така да се каже. Нали имате списъците кой за кого е гласувал? Вие прочетохте ли? Направихте ли си така информация? Ти как мислиш? Какво показва тази информация и в дъното на организацията може ли... Това щях да ви питам. ЦСКА. Аз желая много здраве и успех на Кирчо Деспотов, но не беше необходимо да бъде прием футболист номер 1, за да се продаде. Това са номера от селски вечеринки, от зората на демокрацията. И който си мисли, че по този начин ще дигне цената, той бълнува, сънува кошмари. Хората, сега има White Scout, My Scout, чука, вижда това. Всичко деца вика е като на длан. Нема нужда от такива циркове, такива палячощини. Човека, който е най-заинтересован да вдигне цената на Кирил Десподов е вашия приятел Гриша Ганчев. Говорихте ли с него по този въпрос? Какво има да разговарям? Глупости. Ще говоря по този въпрос. То цяла България го видя. Аз какво има да говоря? Да убеждавам Гриша Ганчев, че не се прави така. Аз не съм моля другар, ако той ме ритна, ако обичате, изгонете го. При нас няма такива хора. ЦСКА има такива. И в някои други клуба. Ако вие, примерно, сега съвсем теоретично, можете да дадете акъл, какъв трябва да е собственика на Левски, за да успее? Смениха се няколко собственици, но резултат е един и същ, вие казахте, вече 10 години. Какво му липса на този, който е собственик на Левски, за да върне... Първо, трябва много да обича Левски, много да го обича. И да обича футбола. Всеки един клуб, така казват привържениците на Ботев, на Славия, на ЦСКА и на всички. Да, трябва да обичаш отбора си. Ако си само за това, защото някой ти е казал, отиваш там и даваш еди какво си, за да този отбор да съществува, това нищо не... Няма начин да се постигнат каквото и да е било. Това ли му липсваше в последните 10 години на Левски, човек, който обича клуба, който е футболен човек и наистина е пряко свързан с процесите в Левски? Не само на Левски, и на ЦСКА това липсваше. Там ли дойдоха проблемите и за двата клуба? Дойдването на Гриша Ганчев, като Гриша Ганчев е футболен човек, болен,
ЦСКАР и вижда се, че той прави нещата така, че да са за доброто на клуба. Докато преди това идваха Титани, Гарнета, Чичотоновата колиба и всичко беше куче, влач и рейс. Може ли Левски да постигне съдбата на ЦСКА да фалира, да бъде фалиран този клуб? Аз мисля, че има фактори, които няма да позволят това нещо да се случи, но дано изберат правилния начин, по който Левски да излезе от кризата, защото това състояние на Левски за мен е критично. Левски никога не е бил така деца вика разпасана команда. Днеска Роси, утре друг, трети, пети. Едни събличат треньори, други заключват футболисти в съблекалните, трети ги гонат да ги бият. Това е много лошо. Каква футболна пролет очаква Венци Стефанов и какво ще бъде голяма изненада лично за вас? Аз смятам, че тази пролет няма да има никакви изненади. Лудогорец е безапелационно първи. За второто и третото место Левски, ЦСКА ще си ги разделят. Опитват се Берое и са кой беше другият отбор, така някакви напани. Но и те са дим без огън. Съдийство по-добро? За мен е много по-добро отпреди. Много по-добро. Значи, мога да кажа, че това, което се случва в съдийството, ако има случаи, в които съдиите са ощетили един или друг отбор, мисля, че 90% от случаите е било от неможене, непреднамерено.